Ти пуснал ли си твоето? Не, аз... Би го. Центърът, са. Браво бе, Попчо. Опа! Бегай напред, бе. Чичко. Колко подло. Браво, бе! Обърни се, айде. Виждам тама, гледам владея. О, Коста! Още един сме! Майко! Айде, докачи, бе! Все едно си някой съдия да я поставя камера. Да, съдействам аз малко днес. Майко! Майко, да не да, Господи. Подавах му, не видели? Извинявайте. Франки, едно мерси. Едно мерси. Имаш. Браво. Файна сърце. Дева, не мога. Не мога. Не мога се заприем, разтегнат гъс. И флял. Бег, навътре. Продължавай. Чакай. Води. Браво, бе. Браво. Не! Не мога да
Brava! Spokojno, sam! О, в топките, братле, това съм видя. Какво е това са? От него излезна? Фаул ли е? Тъч ли е? Дай да ме върна, В смисъл, не знам какво е. Тъч за тях беше по принцип. Боби така с Франки. Браво бе, Бобче. Шут, малка! Браво бе! Ох, добре, че не отиде в аудито. Па. Не си! О! Е, как? И са верно да е била снимано нагоре. Няма нищо, извиняй. Спокойно бе! Така бе, браво бе, Меси, така те искам. Няма, спокойно, Павка, изчакай. Браво. Аре, двама сте! Не! Иди пак би. Коста отзад кава. Айде, двама сте! Сам! Двама сте, бе! Опа! Мама идея. Извиняй, така. Майко! Ужас! Нищо му няма. Отвори! Станчо, бре! Мама ти да! Майко! Много съм смотан! Сам, сори, не те видях. Видях. Аз съм язък за камерата, да. Това ще го клъцна, да. Кой? Ето. То мис. Пак. Фаня, спокойно. Ама. Двама сте. Не дайте вече, ма. Четвърта туди. Майко. Боби, браво.
Ne bе, pusti sam si bе. Neka sam. Naš. Majko. Gledam da zapišem. Daj! Dobra. Фания! Фания! Спирам, спре. Прав си. Трябваше да я изчиста. Виктор отзад, гледайте, че ще тръгне. Браво! Мани са оттам, нека да бие спокойно. Майко, злобар! Глупост. А? Казал си. Да. А, ти ли си тука, бе? Викни, бе, да тая. Аре, бе! Еми мислих, че някой ще влезе да дава. Еми не го виждам, да се обади който е зад мен, аз не видим отзад какво става зад мен. Аз не спирам да говоря. Браво, бе, Коста! По-вляво. Его горе.
Ех, та. Не дигна тази глава, да. Я се обърни за пред камерата, че май си ностри от другата глава. Не бе, стана. Броиш и ти. Фани си. А, та отвънка. Майка ти, да. На него, браво. Шут. О! Нищо. Това от камерата. Синдрома на... Връщаме. Бобчо. Бобче, спокойно, браво. Не, бе, той минава ще за тебе, добре си. Ма кажете, ако тук сме повече, да се махам. Браво, бе. Имаш и отзад, имаш навсякъде. Чакай малко! Ай, играй. Зад тебе имаш много. Тръгни, бе, тръгни. А, майко. Шут! Его, бе! Ма, не те фанах. Нямаше фал, нали? Настъпих топката. Има го на камерата, ако е фал, няма да зачитаме този гол. Браво, Павка, Вестал! Добре, бе, мама. Защото те видех, че тръгна, бе, да тебе, исках ти я дам отляво. Сам си, бе, давай, бе, той тръгна на другата страна. Пак сват! Вънка ли беше? Сам, нямаш никой зад гърба. Браво. Това смяна. Чакай, това се връща Едрия.
Влез навътре, влез навътре. Ще разигравам. Браво, бе. Ах, дай бе, путка ти Левина. Абе, го една иска на ония, ама не мога да я настела, бе. Фал. Фал има ли? Удари ли го верно? Удар. Това да удари. Тати, вземи лед и влизай. Има смяна. Трябва да играеш на местото на този чичак. Ей, шегувам се, не дей. Иди на сянка. А? Не дей така, защото тук може да ритне някой да те убие. Не пред камерата. Я вече вкарах и... Влез навътре, влез навътре. Ах, той е тиган има. Няма да мина. Ей, имам болки в десната буза. Не мога да се разтирча. Лекар, тати, лекар, викай лекар, звъни на 112. Или на 911. Това не са брои. Фаул ли е? Какво е това? Нищо, тати, шегувам се, не пиши нищо. Нищо. Не я пипал. Как не дай техна, бе. Пипна, бе, Станимира. Чуса. Не, бе, не. Чуса, наистина докосна. Играй, бе. Вие сте олигофрени! Бъди по-джентъл. Его и то. О, да, Господ. Ама това беше връщане, Майко мил. Дано да го хванах това. Дай ми. Сам си бързо. Я? Калян, какво мислиш за световния мир? Че е пълна булшит. Опа! Браво! Ти го преби с този пас обаче, да я. Фаул ли има? Ще го бие да не играем, а? Добре, ай. Това ти е пас, бе. О! Ей! Браво! 2 и 5 минути от първото. Какво имаш предвид с това, извинявай?
Спокойно. О, с другото ръбче, братле. Обърни, обърни, обърни. Браво. Фудел. 5-3, бе. Що? Задарих го сокоти. Нищо си няма. Леко, леко, не е така, бе, Штур, това чист фал, бе. Как ще е фал? Ти не гледаш топката, ти гледаш къде отива, той да го спираш. Това не е баскетбол. Ба ти заслона му направи, да е. Само седи и го гледа къде ще иде и вуп! Съдята не е видел, бе! Те го е. Аз гледам и съдята, така че... О, айко. Няма нищо. Неко нещо да се извиня. Малко по-нагоре ще да ми беше така. Спокойно, спокойно. Спокойно задръжа, нека тича. Браво. Айде тук в центъра са, браво, бе. Ех, мама му, да. Беге, бе. Това беше малко фал на Влади тук срещу Меси. Браво, бе. Иду за тебе. Айде да пи още някой, бе! Остък! Добре. Браво. Споменай тук стилестия! Сам си кава. Пробвай от тук, бе. Всеки ни е такава изнесена. Айде да правим там. Мале, каква шматка това. Аре, Бобчо. Аре, спри. Той една така спаси, втора биете и не сте разбрали. Чакай, айде. Разиграя тук, за да си сложи ръкавиците. Нека бъдем джентълмени. Все пак врачанския кавалер е с нас. Наша ли? Дай ми я за последно да ти я върна и това. Дай да ти я вкарам пак. Така, браво. Майко, злоба, батко. Лево. Това беше глезена му. Аз съм тясно. Ей, не да ти! То пас трябваше да го куцнеш. Беше лош, нали? Сменяме ли какво? Летка павка. Пращат се там. Не, влизай там, защото ти му служаш коридор по сняго. Влизаш директно. Браво, бе, Боби. Махаш я. Вляво. Браво, бе.
Фал. Какъв фал? Е, това е фал, за фана за боската. Отбия. Не бе, той ще вземе тази. Нищо. Имай предвид, че ма боли гъс, не мога да се разпъна на тръкна. Да бе, тук бузата десната ма съсипва. Аз съм с Виктор. Абе, не е от това, не бой се. Играх в неделя сутринта, в понеделник. Вчера играх в футбол и е тук е горе. Е, тук ема боли. Не е там, където те боли по принцип тебе, нали? Входа ти, нали така му викаш? Абе, Виктора, верно можеш да дадем с костюмето. Иди го фани чаш горит на толкова и да там. Браво! Нищо, аз не мога да ритна да е. Лошо, трябваше да те дам да прибиш. Бути, оставам отзад. Иди на сянка. Защо? Ема, така не мога да снимам тази. Айде, Боби, бегай. Аз ще пазя. Е, сигурен съм, детето иска да гледа татко си как пази. Това. То ми забрави името да е. Щастлива ли си сега? Доктора, не знам какво, не знам, що се прекъсва. Да. Татко ти няма да играе мач до края на седмицата. Да, че вър. Това ти казвам, в неделя играх, в понеделник играх, вчера играх. Ох, нападател, тати, да вкарам гол. Браво! И айди да вземеш една водичка от кака ти Галя да ми я донесеш. Малка, студена. Можеш и назад. Влизай бързо и ме хвърли. Хвърля. Айде, излизай сега. Мерси, тати, благодаря ти.
бе! Си, бе! Бах ти грубянина, братле. Дай да го нашара то едришкия. Браво, бе! Ма съм най-добрия вратар, нали? Никакъв шанс, виж каква защита имам, бе. Леко, не си пази се от вратата, че може да се отвори и навънка. Може, тати. Нищо, Павка, успокой се, братле, дигни главата и се огледай първо. Браво, бе, Бобър. Бобър добър. Опа! Меси, това се видя, братле. Нема нищо. Извини му запъти, бе, врачанец. Сега като свършим ще влезнеш да ми биеш една дуспа. Майко, какво стана тука? Наша, нали? Не, аз ще варда тази, че нещо не мога да тичам. Дай ти я дам. Да. Тати го боли. Ах, да. Влади, можеш и с мене, можеш и с това. Браво. За малко ще е много красиво това, момчета. Браво, бе, Франки. О, майко! Не. Ще тръгнеш ли? Ще тръгнеш ли? Няма да тръгнеш, добре. Какво стана, тати? Що се фана за главата? Баща ти не мога варди. След малко, още малко и влизаш. Браво, бе! Аз мисля, че беше ъгов, макар е. Браво, бе! Главата, бе, врачет! Затваряш се! Браво! Горе, гледай!
Пюта! Опа! Извинявай, Франки. Детето тук трябва варда. Какво, тати? След малко. Дай, Косташ! Тука! Мина, дай! Не стана, бе. Хванах я. Топ. Малко по-твърдо. Той не излага, нема да излага. Виж как се шутят. Малко по-твърдо се влиза. Елате тук да ги бием, ей. Дай ми я на мен, ако искаш. Шут, бе! Добре. Космонавти. Ако дойдат тук, обаче се пази. Няма да е. Бах ти грубянина. Кажете нещо, не ви ли е неудобно малко от детето така да пребиете баща ви? Много се извинявам, изкарах главата, не оцелих. О, да е. Да, тати. Виж какво викам. Че са цели в главата ми. Ма ми оцели ръката. Браво! 3 точки! На тая... Май да. Чакай, бе, то от тебе, бе. Ма аз тя избих и... Абе, ти бутли си, аз се ударих така и той избива в ръва. Не, той е там в ръката ти, поне аз така видях. Добре, добре, няма спорим, айде. Гледайте си работата. Не. Назад, назад, назад! Не, отзад падна, при кучетата. Видяхте ли къде? Майко, събори оградата, Павеле! Браво, без фал, без фал, без фал! Приби го, бе! Браво, Боби! Добре, добре даде, браво! Го! Майко! Браво, Бобчо, добре беше. Мали се прибите, момчета, играйте по... Колко сте нормални. О, тъче, айде, играйте там. Не, много ме боли кръста, аз 3 мача, кога съм играл така подред, да. Влад, сори, ама идва към тебе, Франки. Задна! Аре, бе! Много варди тоя, бе! Ъгов. Да. Внимавай сега там. Не, назад иди.
Много варди това, бе. Да, та. Аре, нека да го бие, бе! Това е несериозно, момче, да. Та ти, виж как се шотят. Браво, бе! Сега ще дойдеш. Още малко и излизаме. Ай, гола! Има ли нещо? Ако има фал, си го казвай. Има фал тук, айде. Не, защото пътия игра с ръка тук, между другото. Да, бе, направим му фал на момчето. Оу! Айде, влез да дадеш, бързо, влизай! Влез да я подадеш на този чичак, там е в десно. На този там, вляво. На него. Това е батко, това е чичак. Не, ритна си го и той се спре, ма не каза фал да го такова. Той настъпва и стои, след това можем да го докосваме. Павка имаш и назад. На то трябва много силно да му биеш оттам, да му вкараш. Бесал, браво! Ема другата е при кучето. Дай да му я върна, айде. Дай да му я върна. Не, бе, не ти, бе. Не, стой, не, ще те ударат. Стой там, че тия чичковци са неточни. Тия чичаци. Виждайте потници, гледат нататък целът насам. Този е най-опасен. Най-опасен е той. Влизаше ли, бе? Не. Може би не, ама беше спорно. Мама ти да е, сори. Ама щеше да е ефектно. Що за моба? Щех да Що видях, че си ти да, викам, няма ми вкара готово. Айде, кой ще вземе? Никой! О, не мога. Как коментирай за типа тренинга? Да, трябва. О! Майко! За малко. Не беше тати, ама за малко. Сега ще го вкарам. Внимавай там. Като има атака насам, внимавай.
Доста имаш. Браво, бе! Ай, за малко, бате! Боби, така те искам. Не стой близко тук до оградата, моля ти се. Бобиша, браво! Двама сте, бе, хора, бе! Меси! Идва, идва, идва! Може и на мене, дай ме ще вкарам от тук. Мамка му. Охо, вземи! Дай, не искам да мога. Брой ли са, бе? А? О! Добре. Ема те не са вкарвали, бе, тати. Дай го пробвам тук. Мина. Дай ми я другия път да измамам, виж къде седи на това. Мога път да ми се получи да влезе, да знам ли. Едни картофки ще ядем ли после? С една биричка. То вратар много преиграва там от среща, да. Направо гъзах яко. Пробвай, бе. Браво, бе! Майка му стара много добре. Да, тати! Мале, как ме боли кръста. Да, така сме се разбрали, като хапнем. Не, стой отвънка. Не сме. А, майко, Влади, това го фанаваме. Ако бе минал, я оставах да знаеш. Не, се скъсвам панелка, честно. Сори. Точно. Дай я бърже, дай ми ще го префера. Дай го ще го префера само. Аре. Абе, това влезна ли, бе? А, майко, и аз не го снимах. Видя ли къв гол вкара баща ти? Паса, Е, глупости, влезна. Паса беше добър, браво, дай пети си. О, добре, ще се стикуваме. Играй. Дай пак. Е, дай на калата са. Кала ти си, братле. Ама къв саут сам е става, видя ли го? Е, бати късмет. Оле,
Майко, кръст, нямам нищо. Дай ми я тук. Къде да скачам да се отпред? Опа, не си, ти си, тати! Край на матча, хайде!